interns who can do some really good things. Намираме се в момента в Брайан парк в Нью Йорк. Един прекрасен ден е днеска. Виждате, хората са навънка, седнали по масичките. Шони и аз си спиме и си пачкаме. Checking into my flight for tomorrow. До сега имахме митинги, имаме почивка половин час и отиваме на друг митинг. Сега е 4 часа след обяд и ще имаме митинги до 6. Но ето това е Брайан парк, в който стават доста интересни шоута и концерти и други неща. Между другото, тук има даже безплатен Wi-Fi, който Google го слага. И това е. Did you find a flight? A better seat? No, I'm already upgraded tomorrow. You upgrade to first class? You sucker. Free upgrades, baby. He's a sucker. 4 in a row.